знаем, че кожата ти е дневник на твоето пътуване. Ситно изписван от живота, всеки ден. Там всяка бръчка смях е радостно писмо. Всеки белег – медал за храброст. Всяко несъвършенство – ново предизвикателство. И всеки път, когато отваряш нова страница, искаш кожата ти да е в най-добрата си форма. Да се чувстваш комфортно в нея, препускайки към следващото по пътя. Задай си само един въпрос. Колко време на ден отделяш на кожата си? Защото тя е част от твоето пътуване, носеща следите от всяко преживяване. Откъде знаем толкова много за нея? Четем го по лицето ти, пише го по ръцете ти, в косата ти, подсказват ни го очите ти. Затова посветихме на здравата ти кожа всяка секунда работа вече 30 години, в които създадохме работещи продукти за всяка нейна нужда. За да се впуснеш уверено в следващото си предизвикателство. 30 години имаме грижата за най-добрата форма на твоята кожа. До всяка нейна клетка. Biotrade.